В миналото, когато не е имало Фейсбук, обикновените хора едва ли са имали по 100 приятели, с които да общуват редовно. Може би само най-известните личности. А пък сега с Фейсбук всеки може да си настрака 100 човека в приятели. Но ако вземе да общува задълбочено с всеки от тези 100 човека, някой това си мисля, че е много излишен товар за мозъка. Само си представи, че започнеш да отделяш внимание за всеки един човек по-отделно всяка година и имаш тези 100 приятели, ти ще прекараш целия си живот във Фейсбук с единствено тези 100 човека.